Здравейте! Както обещахме, ще ви запознаем с един от най-малките програмни пакети, но за сметка на това основен в геодезията, а именно боравене с точки и конструиране на триъгълници и интерполиране. И така, както виждате, той съдържа няколко подменюта. Най-напред е вход на точки, редакция на точки, изход на точки, смяна тип точки. Това е една атрибутна информация, която дали да бъде видима или не на монитора. Мрежа от триъгълници, флипване на триъгълници, изтриване на точка и интерполиране. И така, първото меню, вход на точки. Входът на точки е организиран в една диалогова кутия, в която вътре са залегнали някои от най-често срещаните геодезически формати. Това е T-план, в който имаме Core файл и KPT файл, както виждате имаме и свободен формат. Ще се запознаем най-напред с KPT файла, който е един от най-често срещаните. Избираме формата, след което трябва да въведем съответния файл. Ето го файла. Сега файла се изписва. Тук може да промениме точностите, с които искаме да работиме по X, Y и съответно H, а може да работиме с редукция или без редукция. Тази редукция обикновено се получава, когато имаме вход от Core файл. След малко ще го демонстрираме и това нещо. Окей. Ето ги точките, които почти моментално излизат. Сега, демо версията естествено е направена така, че повече от 20 точки не може да се въведат. В останалите програмни продукти, които ще предложим на вашето внимание, съществува като подменю това, което като има възможност за безброй точки, естествено. Следващата стъпка, която много често е срещана, това е редакция на точките. В зависимост от това дали са подробни или опорни, избираме какви точки ще редактираме. В нашия случай това са подробни точки. Представете си 10 000 точки, които вие бихте могли да изтривате, бихте могли да добавяте точка, бихте могли да търсите някаква точка от хилядите. След добавяне на нова точка, аз ще го демонстрирам това нещо, бихте могли, ето я, 22, бихте могли тази точка, която е направена, да изкарате нов файл с точките, който по-късно бихте могли да обработвате отново. Аз отново тази точка ще я изтрия. Но това е, вие ще си поиграете, това е възможност да се обработват подробни точки. Следващото е изход на точките. Бихме могли дадените подробни точки да ги експортваме като core файл, като номер XY файл. Това е trimble за R4, който веднага би могъл да се сложи в GPS-а, или към Excel-ска таблица. Показано и къде ще бъдат експортани. Естествено, бихте могли да смените пътя на експорта. Окей. Сега ще видите, че тези файлове са експортнати в естествено директорията, в която ние му казахме ето ги. И ето какво представляват съответните файлове. Те са дата, ето го и core файла на същите точки. И ето го и trimble файла, който представлява. Трябва да ги разгледате, за да се запознаете с тях какво представляват. Следващата стъпка е възможност, бихме могли да сменяме типа на точките. Както виждате, при първоначалното стартиране оказва ни, че оригиналните данни ще бъдат записани еди къде си и под еди какво си име. След което излиза тази диалогова кутия, в която бихме могли
тези точки, които носят име point, да ги смениме с точки, които ние избереме и които са ни необходими. Примерно астрономична точка. Ето ги. След което бихме могли отново да се върнем от астрономична точка в point точка. Тук би трябвало да има. Сега само трябва да я намеря къде е. Не е теренна. Възлова, полигона, трайна, осова, граници, трайно. Има я някъде, ама и аз не знам къде е, затова по-лесно ми е да ги върна обратно с undo, за да можем да преминем към следващата функция. Това е именно построяване на триъгълниците. Ето и мрежата от триъгълниците. Следващата стъпка, доста честа, е флипване на триъгълниците. Ето как се извършва това нещо. Там, където не може да се флипне триъгълник, той оказва. Ето тук сега да речеме. Не, тук може. Сега ще видим къде не бихме могли да флипнем някой триъгълник. Ето, невъзможно. И така, след като сме флипнали и сме направили триъгълниците, имаме възможност и да изтриваме някои от точките. Ето тази точка, да речем, искаме да я изтрием. Той изтрива триъгълниците. В не демо версията има възможност и възстановяването на точка, т.е. да добавяме триъгълници. След което преминаваме на следващата функция интерполиране. По начина, по който ние искаме да изглежда релефа, избираме и съответното заложение. В случая е 0,20. Ние може да го направим и през 0,50. Ето го, има само един хоризонтал, както виждате. Отново бихме могли да го направим през 0,10. Ето ти го през 10 см. Съответните хоризонтали. Аз сега ще скрия точките, за да може да се вижда по-добре. В следващите версии хоризонталите бихме могли да ги изгладиме, т.е. да им дадем някаква кривина. И така, в общи линии се запознахме с основите на този програмен пакет. Очаквайте скоро, още следващата седмица, новия програмен пакет Пътища 2013, с който ще се запознаем в няколко отделни филмчета и ще имате възможност за изтегляне на демо версия.